Здравейте, уважаеми зрители на Биламби. Аз съм Гергана Костова и за вас ще коментирам 16-то европейско първенство по карате Кьокушин, което се състоя на 25 и 26 ноември в Букурещ, Румъния. Разбира се, за пореден път националният отбор на Българска кьокушин асоциация ИКО България взе участие в европейско първенство от такъв ранг. Като цяло в карате кьокушин се провеждат ежегодно две европейски първенства на категории и на без категории на 25 и 26 ноември. Тази година се състоя европейското първенство на без категории, както споменах малко по-рано, в Букурещ, Румъния, където 19 състезатели на Българска кьокушин асоциация, съпровождани от световния шампион Шихан Емил Костов, взеха участие. В момента наблюдавате регистрация, т.е. подготовка за регистрация на българският отбор. Това е президента на Румънската федерация, който разговаряше с Шихан Емил Костов. Следва кантар за състезателите. Както и проверка на техните документи. Богомил Костов на кантара. След него Ангел Ангелов, Диан Колев. Проверка и на протекторите, които трябва да са по изискване на Международната карате организация, стандарта, който тя налага. Юношите и младежите, както и мъжете плюс 35 години, се съревновават задължително с пълен комплект протектори, включително и каска, които са, както казах, по стандарта на Международната карате организация Кьокушин Кайкан. В момента Рая Станчева на кантара. Всеки един състезател чрез Шихан Костов е дал съответни килограми, които трябва да бъдат спазени, иначе при разлика в килограмите следва дисквалификация. След регистрацията на всички състезатели следва един кратък обзор на предстоящите срещи на нашите каратеки. За съжаление беше даден само един жребий, така че всеки един от нашите състезатели трябваше да си заснеме своите схеми. Здравейте, господин Костов! Току-що мина регистрацията на българския национален отбор за европейското първенство в Букурещ, което ще се състои този уикенд. Нещо повече да ни кажете? Здравейте! Както казахте, регистрацията мина преди малко. Двама от нашите състезатели имат проблем с килограмите, така че в момента ще трябва да направя така, че да останат около кило и половина. Смятам, че ще могат да ги свалят, за да влязат в категория, да бъдат допуснати до първенството. Всичко друго на този етап е добре. След малко започва и джедж семинара за състезанието. Утре в колко часа започват квалификациите и кои ще се съревновават? Утре започват първо юношите, в 10 часа започват квалификациите, първо с ката. След като свърши дисциплина ката, започва и дисциплина комите. Успех на вашите състезатели! Благодаря! Европейското първенство на без категории се състои от два дена съревнования. Първият ден на 25 ноември се проведе първенството на категории за юноши-девойки и мъже плюс 35 години.
Също така имаше и дисциплина ката, с която стартираха всички състезатели. От нашия отбор взеха участие и децата, тъй като на Европейското първенство бяха допуснати в тази дисциплина ката участие на каратеки от 10 години. От българският отбор Рая Станчева и Николай Николов се подготвиха за първа квалификация, както и Валентин Желев. Рая Станчева и Николай Николов са представители на ИЧГЕКИ Варна, а Валентин Желев на бургаският клуб Кьокушен Спирит. Това са трофеите, които бяха подготвени за финалистите. Дисциплина ката, както и кумите, се провежда на три татамита. Разбира се, нашата делегация съдържаше и съдии, които бяха включени в съдийските бригади на съответните татамита. Това е представителя на Международната карате организация и директор на Международния отдел Шихан Кацухитогорай, който разпределя съдийският състав. А това са нашите представители на съдийските бригади: сенсей Зихни Хасанов, сенсей Константин Герганов, сенсей Цветелин Христов и сенпай Николай Амбулов. Наблюдавате в момента нашата участничка Рая Станчева, която за съжаление отпадна на квалификациите. Катата, която изпълнява, е Пинан Сонони. Като цяло изпълнението й беше добро, но поради голямата конкурентност отпадна на квалификациите. Сега подготовка за Николай Николов да излезе на татамито, също за квалификация. В момента наблюдаваме Николай Николов с ката Пинан Сонони. В началото той допусна лека грешка, която нямаше как да не бъде забелязана от съдиите. Но останалата част от катата бе изпълнена много добре и той отиде на финал. А сега Валентин Желев в другата възрастова група, 12-13 години. Същата ката на първа квалификация имат тези възрастови групи. Малко по-високи позиции при него се наблюдават. Но като цяло изпълнението е добро. За съжаление, оценките му не стигнаха да отиде на финала. А сега финал за Николай Николов.
с ката Гексайшо. Това е доста сложна за изпълнение ката, особено за неговата възрастова група. Има елементи, които се освояват с течение на доста години. Така че похвално е това, че той се опитал да се подготви с нея. Марс во Николай Николов. Така, Николай се класира трети във възрастовата група 10-11 години. И, както казваме, грабна бронза на Европейското първенство. Следва официално откриване на състезанието. Това са и нашите състезатели. Над 500 състезатели взеха участие в двудневното 16-то европейско първенство на без категории от близо 15 държави. Това са и официалните съдии на първенството. Разбира се, традиционната официална реч на президента на Румънската федерация по карате Кьокушин, Шихан Флориан, който представя
официалният представител на международната карате организация Кьокушин Кайкан Шихан Кацухито Горай. Започват квалификациите при децата 10-11 години. Изненадващо беше, че точно преди самите квалификации организаторите заявиха, че децата трябва да участват с такива наградници по законодателството на Румъния. Е такова изискването. Това, мисля, че беше една от основните пречки, която оказа влияние и на Николай Николов с синия протектор, който не можа да се отпусне да изиграе своята игра. Тук вече опонента на Николай започна да надделява и успя да вкара чиста техника Джодан Мавашигири, с което спечели Вазари, което в карате Кьокушин е нокдаун. Доста е неудобен протектора на състезателите, но в крайна сметка и двамата се бият с такива протектори. И загуба за Николай Николов. Но той завърши европейското първенство с бронз на дисциплина ката. Шихан Костов заедно с сенсей Гергана Костова и Кирил Боев правят стратегия на състезателите. Кирил Боев, който се съревноваваше при мъжете следващия ден на европейското на без категории, беше треньор първият ден на нашите каратеки. А сега Александър Станчев с червения протектор. Както казах, доста неудобни бяха самите наградници, тъй като не бяха предназначени за деца, а за по-големи. По-скоро за юношите и за младежите. Опит на Александър Станчев за докайтен техника. До тук превъзходство на неговия опонент. И загуба за Александър Станчев. Така той отпадна на квалификациите.
на централното татами, където главният отговорник за него, поставен от Чехан Горай, бе Шехан Емил Костов. Наблюдаваме с синия протектор Александър Стоименов. Главен рефер в момента е Тариел Никоешвили, който е световен шампион на без категории. В началото добре тръгна Александър, но тук вече се вижда, че е малко уморен. По-настъпателен е неговият противник. Добра техника на нашия състезател, но не продължи. И загуба за Александър Стоименов. Напътствие от страна на треньорите на Александър. Подготовка за Сергей Чижик. Сергей Чижик е възпитаник на Ичигеки Варна. Доста нахъсано тръгна. Трябва малко да поработи върху техниката нашия състезател, защото има хубави ретници на ниво Джордан към главата, но трябва да бъдат технически по-добре изпълнени. И победа за Сергей Чижик, който продължава в квалификациите. Напътствие от страна на Диан Станев. Продължават квалификациите, но вече при мъжете плюс 40 в супертежка категория, където първият ни участник, Живко Желев, получи служебна победа поради неявяване на неговия противник.
А сега квалификация. Ако не се лъжа за Сергей Чижик. Това са полуфинални срещи, заради това състезателите нямат наградници. Доста силен е опонента на Сергей. Върви напред. Хубава техника с ръце, но използване на неправилен удар от страна на неговия съперник в лицето, за което той бе предупреден. Предупреждение сега за нашия състезател за неправилна техника, отправена с ръка към главата на противника. И победа за казахстанеца. Загуба за Сергей Чижик и отпадане на нашия състезател. Следваща среща при мъже плюс 35 години, плюс 40 години, извинете, Живко Желев. Срещу представител на Полша. Живко Желев е представител на Кьокушин Спирит Бургас. Сега той получава предупреждение заради неправилна техника към непозволена по-точно техника към главата на своя опонент. Неудобен съперник, по-висок от Живко Желев, заради това тактиката на Живко бе да бъде вътре в него. Затова търси и близкият бой. Но, за съжаление, отново непозволена техника от страна на нашия състезател, за което той получи второ предупреждение. Трябва много да е внимателен. Отсъдено равенство. Следва продължение за Живко Желев. Трябва да е доста по-убедителен и да внимава да не прави нарушения. С по-високи удари във торса играе нашия състезател.
отново предупреждение. Секунданците му казват да използва удари, които са по-ниско във торса. По-настъпателен е нашия състезател. Трябва да внимава от Джордан техники, които използва неговия опонент. Джордан, имам предвид нивото на главата. И победа за Живко Желев, който продължава в състезанието. Квалификация при девойки младша възраст, Виктория Николова от Ичигеки Варна. Кирил Боев, секундант на Виктория Николова, която ще играе за пореден път с представител на Иран. Имаше възможността да се съревновава срещу такава състезателка в Сърбия на състезанието, което бе септември месец тази година. Борбена е нашата състезателка като цяло. Но тук изтърва Джордан техника Майя Гери, с което бе отсъдена точка на иранската състезателка. И втора поредна точка, с което иранската представителка спечели с Ипон. Загуба за Виктория Николова. А сега продължаваме с мъже плюс 40 години. Димитър Пенджуров от Кьокушин Спирит Бургас. Където тук изтърва, за съжаление, техника Джордан. След като не можа да се изправи в рамките на 5 секунди, бе отсъден директно нокаут, или както е в бойните изкуства, и пом. Чиста победа. Лош старт за Пенджуров. Алина Феготова.
и отпадане на бургаския каратека още на квалификациите. А сега при 10-11 годишните следва квалификация на българският каратека Ростислав Пулев, възпитаник на Ичигеки Варна. Доста по-тежък е Ростислав от свой съперник. И много добра игра от негова страна. Предупреждение от главния рефер към Ростислав за непозволена техника. Удар с ръка в главата. За съжаление, по-висок е от своя опонент и трябва да внимава Ростислав с правите удари. Повторно предупреждение за непозволен удар към главата на неговия противник. Трябва да внимава, защото при още едно такова нарушение, дори да е по-настъпателен в срещата, при Гентенич директно съдиите отсъждат за другия състезател. Затова, за наше щастие, той имаше само две предупреждения без официално наказание. И победа за Ростислав Пулев, който продължава напред. Отпадане на румънския състезател. Следва среща между нашият каратека Александър Юручкин срещу състезател на Румъния. До тук добра игра на нашия състезател. До тук оспорвана среща и малко превъзходство. Страна на нашия състезател, но с тази техника до Кайтен Малашигери румънският състезател успя да вземе точка. Вазари. Благодарение на което той спечели срещата.
Вратника Педеева от Татами Си. Загуба за Александър Юрочкин от Ичигеки Варна, но съответно трупане на опит, като за всички състезатели. Богомил Костов се готви за квалификация. Колин Симон Изински и Богомил Костов. Богомил Костов е възпитаник на Ичигеки Варна. Доста по-висок е неговия съперник. И успешна техника за Богомил Костов с Докайтен Малашигери, с което той печели Вазари. Добре раздвижва своя противник Богомил. Бута съперника на Богомил. За което той е предупреден от главния рефер. Главен рефер в момента е сенсей Гергана Апостолова Костова. Единодушно съдийско решение. Победа за Богомил Костов. Напътствие на неговия на Богомил Костов от страна на неговия треньор Шихан Емил Костов. И Рая Станчева при децата, 10-11 годишни. Преди малко чухме, бе обявен още един наш състезател, Владимир Драндарски, който за съжаление също отпадна на квалификации. За съжаление, Рая не можа да изиграе хубаво своята игра. Нашата състезателка търси основно контакт с крака. Трябва да е по-комбинативна.
И загуба за Арая Станчева. Това е Владимир Драндарски, който за съжаление отпадна на квалификациите. Ангел Ангелов срещу представител на Русия. Доста силен опонент на Ангел. Но също така Ангел не трябва да е за подценяване. Ангелов е възпитаник също на световния шампион Шихан Емил Костов. И непозволена техника от страна на руският състезател. Оспорвана среща. Добра подсечка от страна на Ангел. Но, за съжаление, те са възрастова група 14-15 години. Ако бяха 16-17, това щеше да бъде отсъдено за възари. Равенство отсъдиха съдиите и продължение за двамата състезатели. Отново непозволен удар към главата на нашия състезател, за което състезателът на Русия бе предупреден. Наистина оспорвам двубой. И второ продължение за двамата състезатели. Минута и половина е времетраенето на срещата при 14-15 годишните.
Последно продължение, след което съдиите трябва да вземат решение окончателно, без да дават равенство. Спорен момент. Съдиите, някои от съдиите отсъдиха Вазари, но според главният рефер това беше удар в врата, която част е забранена за атака. За което състезателя на Русия бе предупреден. Оспорван двубой и победа за руският състезател, загуба за Ангел Ангелов. Наблюдавате демонстрация в почивката на първенството. Така наречено тамишивари. Първата техника на тамишивари бе хайто. Втората техника за тамишивари бе тецуи. Наблюдавахте шуто и гедан маваши гири. Лоукик. Карате киокушин е най-твърдият стил карате. Мъжете и жените се бият без протектори. И като цяло подготовката включва много добро закаляване на цялото тяло. Продължават полуфиналните срещи. Сега наблюдаваме Живко Желев срещу състезател на Румъния. Доста силен опонент. Доста е подвижен румънският състезател. По-разнообразен е състезателя на Румъния. Поддава нашия състезател. Но не се отказва. Заслужена победа за румънският представител и заслужено от българска страна трето място за Живко Желев.
Продължават боевете за Ростислав Полев. Нахъсана игра за нашия състезател. Върви напред нашия състезател. Загуба за руския състезател и победа за Ростислав Полев, който продължава напред. Богомил Костов се готви да излиза. Той ще се съревновава срещу представител на Унгария. Главният рефер направи забележка, че следващите срещи имат право само на един секундант. Добро подсичане на Богомил Костов. Опит за Оширо Маваши. И за Ура Маваши. Състезателът на Унгария ще бъде наказан след малко заради това, че неправилно е сложил своят протектор за слабини, който по изискване трябва да бъде под кимоното. Това е добър случай за Богомил Костов да получи напътствие от страна на неговия секундант. И също така не е много удачно да се спира срещата, както и самия състезател да се съблича по време на своя двубой. За това имат вина и
персонала, който проверява състезателите преди да излязат на татамито. Главният рефер предупреждава Богомил да внимава, да няма захвати. И заслужена победа за Богомил Костов, който отива на финал. Ростислав Полев се готви и излезе на финал. Превъзходство от страна на нашия състезател. Неуспешен опит за уширо техника или може би докайтен техника. Единодушно съдийско решение, заслужена победа и злато на Европейското първенство при децата за Ростислав Полев. Поздравления получават той от своите съотборници и своят секундант и своето семейство. Next fight. Дмитрий Янченя versus Илия Сергаев. Предстои финална среща за Богомил Костов. Доста силен опонент срещу Богомил, представител на Беларус, който имаше много силна среща преди това с представител на Русия, тъй като беларуският състезател
е доста силен на близък бой. Затова беше предприета тактика от страна на Богомил Костов. Неговият треньор Шханимил Костов и секунданта му сенсей Гергана Апостолова определиха играта му да бъде от дистанция и по-технична, с което да не позволи на съперника да се доближи до него, за да си направи играта. Опит на Богомил за докайте Малаши Гери. Тоест целта на Костов е да си наложи неговата игра. И чист удар точка за Богомил с докайтен Малаши Гери. Нокдаун Вазари. Сега трябва да внимава Богомил. Злато за Богомил Костов на Европейското първенство в Букурещ. Първа победа на Богомил на такова първенство. Във Франция тази година, в Лион, той спечели второто място. Продължаваме с ветераните, мъжете, които са между 35 и 39 години. Евгений Прудников, възпитаник на Кьокушин Спирит, Бургас. Оспорвана среща, отсъдено равенство от страна на съдиите. Следва продължение. Превъзходство на нашия състезател срещу опонента му от Полша. Но тук вече нещата се промениха. Силен е представител на Полша. Yeah.
уморен е нашия състезател. За съжаление, Евгений Прудников не можа да спечели първото място. Не успя да защити своята титла от миналата година и остана втори на това европейско първенство. А сега наблюдаваме Деян Колев, който преди малко получи точка възари с Майгери Джодан. Само да добавя, че все пак доста добра беше годината за Евгений Прудников. Той спечели първо място в същата възрастова група в Токио и Япония. Така че шампионска титла в Япония и вице-шампионска в Букурещ на европейското. Добър успех. Доста технична игра и за Деян Колев в момента. Шампионска титла за Деян Колев, който надви свой опонент от Русия и първо място за нашия възпитаник на Ичигеки Варна. Поздравления получи той от своите съотборници. Радост от страна на семейството и на Богомил Костов. Шихан Костов поздравява родителите на европейските шампиони Деян Колев, Богомил Костов и Ростислав Пулев. Така завърши и първият ден от състезанието с три първи места при юношите, второ място при мъжете плюс 35 до 39 години и трето място същата възрастова група, само че плюс 40 години. Второ място за Евгений Прудников, трето място за Живко Желев. А сега малко разбор от страна на Шихан Костов. Майгери. Този накрая се чудеше как да ти играй. Той не е свикнал някой да му играе по този начин. Бам, Майгери ушурва. Той се чуди къде ще бъде. Ти е наш къп полуфинал направи. Ако беше му се бързал на играта, забравя да го беше. Знака също. Те ли знаят за какво служи майка? Каква е? Трябва да бъдете разпознати. Този ритник трябва да се използва. Ариус. Ич. Дамбарай! Това е специален поздрав към телевизия Биламби. Бронз за Николай Николов на дисциплина ката. Наградите се връчват от официалните гости, които са и официални представители на държави
Начелно място, разбира се, наградата се връчва от директора на международния отдел, официалният представител на международната карате организация Киокушин Кайкан, Шихан Кацухито Горай. Първо място за Ростислав Полев. Пред 10-11 годишните. Полев, гледай така. Категорията е плюс 45 килограма. Първо място за Богомил Костов при 14-15 годишните, категория до 55 килограма. Шампионска титла и за Деян Колев при 14-15 годишните, категория до 70 кг. Европейска титла за Евгений Прудников, който, както преди малко казах, не можа да се защити европейската титла от миналата година, но наистина е трудно да си все на върха. Трето място за Живко Желев. И първа класация на възпитаника на Кьокушин Спирит на такъв ранг първенство. Обща снимка на всички финалисти. И сега да чуем част от нашите шампиони на 16-то европейско първенство. Богомил Костов на миналото европейско първенство стана втори, сега успешен финал и европейска титла на това първенство в Румъния. Благодаря. На миналото европейско първенство станах втори, докато сега станах европейски шампион. Какво допринесе за този твой успех? Моите треньори Шихан Емил Костов, сенсей Гергана Апостолова, както и клуба в Ичигеки Варна, който им помогна за подготовката. Имаш предвид твоите съотборници? Да. Моите съотборници, противници, партньори и така нататък. Някаква нова тактика допринесе ли също за твоята победа? Ами, тактиката бе обработена с Шихан Емил Костов. Обработихме как да победим по-силовите играчи от мен. И да, това беше. Приложих ти го и това също беше принос за твоята европейска титла. Честито и успехи за напред. Благодаря. Деян Колев, ти дебютира на това първенство, европейска титла. Как се чувстваш? Много добре се чувствам, щастлив съм и се радвам за успеха. Какво допринесе за твоя успех? Тренировки и, разбира се, подкрепата на Шихана и на сенсейката. Какво ти предстои за напред? На първо време балканско и надявам се това европейското във Варна. Успех! Благодаря! Евгений Прудников, трикратен европейски шампион, сега вице шампионска титла на европейското първенство тук в Букурещ, Румъния. Нещо да ни кажеш повече за първенството и за твоето представене? Моето представене беше недобре. И аз мисля, че понякога загуба е по-важна от победа. И за мен точно такъв момент сега. И мисля, че има и още състезания напред и
ще готвим се за тях. Много хубав отговор, дано и това допринесе и на младите да се замислят, че по някой път е по-важно да загубиш, за да можеш наистина да оцениш победата за напред. Успех в следващите първенства. Живко Желев, дебют на европейско първенство и бронз, трето място при мъже плюс 40 години. Честито, няколко думи да ни кажеш за твоето участие. Благодаря. Нашата категория беше силна, като цяло първенството беше силно. Моето представяне ще го оценят тези, които са ни давали наставление, Сенсей Апостола и Шихан Костов. Като цяло аз мога да кажа, че направих това, което бяха възможностите ми и съответно резултата е немалък за мен. Ако не се лъжа, на същия ден ти имаш и рожден ден. Това дали те стимулира още повече? Със сигурност, поне първите две срещи, стимула, който имах, беше по-голям да победя и може би това беше и причината да победя първите срещи. Ентусиазма, който имах за това, че имах рожден ден, да си дам подарък. Страхотно. Какво ти предстои от тук нататък? Това, което предстои е, наново се мотивираме за следващото първенство, което ще бъде в България. 2018 година европейското първенство. Започваме тренировките от другата седмица. Успех! Благодаря! Шхан Кацухитогорай, благодаря за вашето внимание. Няколко думи за първенството в Румъния. Да, разбира се, това е 16-то европейско първенство, което се провежда в Букурещ, Румъния, Европейска купа за юноши, младежи и ветерани. Имаме около 500 състезатели между 17 и 18 страни, така че това е много силно първенство. Няколко думи да кажете за бойците и за боевете, дали използват новите правила, които се приеха в IQ. Действителност, при юношите все още използваме оригиналните IQ правила, а вече при 16-17 годишните се използват новите правила, както при старшите. С използването на новите техники не се бута, няма такова бутане, няма такова дърпане и според мен играта става много по-чиста и по-добра. И сега няколко думи относно организацията на първенството. Говорите за Румъния, предполагам. Това е българска телевизия, нали? Българският отбор спечели две или три титли, с което се представихте много добре. Поздравявам ви. Видях и сина на Шхан Емил Костов, който направи много технични техники и спечели. И като цяло състезанието мина много успешно. Следващи първенства предстоят. От името на B1B ви благодарим. Шихан Костов, голям успех днеска за българските каратеки. Три европейски титли, една вице-европейска и едно трето място на ката. Нещо повече да споделите с нас? Това беше първият ден от състезанието. Европейското първенство за юноши на категория за ката и кумите. Доволни сме, тъй като спечелихме три златни медала на Руслав Полев в категория 10-11 плюс 45 кг, на Богомил Костов в категория 14-15 до 55 кг и в категория 14-15 до 70 на Диан Колев. Те тримата станаха европейски шампиони. Женята Евгений Прудников при ветераните в тежка категория от 35 до 39 години в тежка категория стана втори и трето място на Николай Николов в ката, дисциплина ката, деца 10-11 годишни. Така че това до тук е наистина добре и съм много щастлив и доволен, че и тримата успяха да спечелят на финала. От 4 финала днеска, 3 бяха спечелени, така че това е доста добре. Благодаря много. Благодаря. Вие бяхте разпределен от директора на международния отдел на международната карате организация Кьоко Шинкай Кан, Канчо Шокей Мацуи, да отговаряте за централното татами. Имахте ли реален поглед върху повечето боеве?
Да, разбира се, повечето боеве ги наблюдавах. Естествено, някои български битки в началото в квалификацията не успях, тъй като трябваше да бъда на средното ми, но от полуфинал нататък всички български битки успях да ги наблюдавам. Финалите, разбира се, всички ги наблюдах. Технически или силово надвиха нашите каратисти своите опоненти? Руслав Пулев надви силово, тъй като е тежък състезател, а Диан Колев и Богомил Костов победиха изключително красиво, с голяма техника и съм изключително доволен от тях двамата, че показаха карате в боя. Участваха ли и новите правила тук при тях? Успяха ли те да им помогнат да завоюват челните позиции? Да, при Богомил Костов и при Диан Колев 100% да, благодарение на новите правила, които имаме в нашата организация и ги бяха тренирали в залата, успяха да станат чемпиони. Какво предстои утре? Утре предстои най-сериозното първенство, европейското първенство на без категории при мъжети. Там имаме трима участника, Александър Атанасов и Краснодар Ангелов от спортния клуб Силистра с треньор Зехни Хасанов и Кирил Боев от спортния клуб ИЧГ Кеварна с треньор Емил Костов. Какви са очакванията ви? Ще бъде доста трудно. Ще бъде доста трудно. Надявам се на добри срещи и се надявам да се представят добре. Не искам да казвам за призови места, тъй като това е наистина изключително трудно първенство. Просто им желая успех. Благодарим, Шихан Костов. Успех за отбора на Българска киокушен асоциация ИКО България. Благодаря и аз.